Buenas noches, muchachas и muchachos. Добра вечер, уважаеми момчета и момичета. Скъп гост от далечна Куба, тази вечер за вас и за мен е младата оперна певица Сарай Диас. Добра вечер. Buenas noches. Как се чувствате в България? Аз обичам България. Добре. Къде сте се родила в тази островна държава? Хавана. Хавана. От кога пеете? 20 години. 20 години. Боже, имам чувството... 20 años, ¿no? Имам... Учи музика, откакто е на 10 години. Имам чувство, че сте на 18, как така, от 20? Me parecía que tiene 18 y no pude entender cómo puede estudiar 20 años música. Ще ви помоля да разкажете нещо за вас, за да не задавам въпроси и да ви прекъсвам. Каква е вашата история, личната? Родена, учила да пее, пяла по света, има и снимки, които може да коментираме. Имате думата. Mi nombre es Saray Díaz. Моето име е Сарай Диас. Tengo 30 años. На 30 години съм. Soy graduada de la Escuela del Teatro Lírico Nacional de Cuba. И съм завършила театър Лирико Национал де Куба. He llevado mi arte hasta China Успях да заведа моето изкуство до Китай por 4 años. за 4 години. Y bueno, ya ahora llevo un mes acá en Bulgaria y espero poder compartir con ustedes también. И сега вече от един месец съм в България и се надявам да мога да го споделя с вас също. Добре, нещо, което никога не съм питал, но ми е интересно. Спомняте ли си като дете, като малко дете, коя песен ви пееше вашата майка, когато ви приспиваше? Навсякъде по света майките пеят песни. Canciones de cuna. Sí, en español. На испански? Нищо? Малко само. Un poquito, aunque sea. Duérmete, niña, duérmete ya, que viene el coco y te comerá. Tus ojitos se cerrarán. Duérmete, niña, duérmete ya. Събуждайте ме. Невероятно, имаме такава песен. Имаме такава песен и в България, нали? Браво, добре. Сега предлагам да пуснем едно видео, което ни предоставихте, след което ще продължим, ако е възможно, колеги. Okay.
Ивайла Мойкинска ми помага, за да мога да се разбера с нашата гостенка от Куба. Благодаря ви, Ивайла. Нещо повече за това, което видяхме като изпълнение. Bueno, esto es una muy famosa zarzuela cubana. Това е една много известна кубинска зарсуела. Llamada Cecilia Valdés. Нарича се Сесилия Валдес от Гонсало Валдес. Добре, в Китай колко години бяхте? ¿Cuántos años estuvo en China? 4. 4. 4. 4. Да, muy bien. Нема, бъркам италиански си спад. Нищо. Но, искам да ви попитам друго. Имате ли си любима ария? Или любима опера? Тоска. Тоска. Удобно ли е акапелно? И така, както сте седнали, ако е удобно, не знам, трудно е човек, когато пее. Добре, една малка част пак. Не е трудно. Bien. Molto bien. Благодаря ви. Нещо за вашите преподаватели. Не може човек винаги си спомня. Uno siempre se acuerda de cosas, siempre los recuerda. Mi maestro de canto, al cual me gustaría referirme como un padre. Към който бих искала да се обърна и да посоча като един мой баща. Estudió en Plovdiv. Той е учил в Пловдив, в България. Con la maestra Sima Ivanova. С учителката, преподавателката Сима Иванова. Fue una gran inspiración para mí. Той за мен беше голямо вдъхновение. Me enseñó todo lo que sé hoy sobre la ópera y научи ме amarla. всичко, което знам днесно време за операта и най-вече да я обичам. Добре, аз ще издам една тайна на зрителите, която те първа ще се разбере, защото вече вие притежавате любим мъж, който за наша радост е българин. Вие вече сте сключили граждански брак и сега ще постоите у нас в България, доколкото разбрах. Какво мислите тук в България? Ще трябва да продължите с това, което вие правите. Да. Нещо за съпруга си да кажете. Винаги трябва да се говорят хубави неща, особено публично. Как се запознахте? Лични неща са, но бихте ли споделили? Él trabajaba en un show de stunt drivers. Той работеше в едно шоу на stunt drivers en China. В Китай. En el tiempo que yo trabajaba allá. В същото време, в което и аз работех там. En un día libre fui a ver el show. И аз в един свободен ден отидох да гледам шоуто. Conversamos toda la noche, me invitó a salir. Разговаряхме цялата вечер, след това ме покани да излезем.
Salimos una vez, dos, Излизахме tres, веднъж, 2 пъти, 3 пъти. y finalmente llevamos 4 años juntos И в крайна сметка от 4 години сме заедно. y 5 meses felizmente casados. И Значи от 5 то- месеца щастливо бъркувани. Той е най-големия шоумен за вас, аз съм сигурен. Para usted es el showman más grande, estoy seguro. Ще Да, ми така е. позволите здраве живот в бъдещо мое предаване да поканя само него, Si me permite, защото, en un futuro programa que quisiera invitarle solamente a él, защото Няма шоуто, което проблем. прави е едно от трудните porque el show que él да hace es uno шофира, de los както си difíciles. говорихме с него, Sí. с един автомобил. Няма да издавам. No voy a develar Моля mucho ви да го del накарате, show. Le pido que lo emule да го накарате да para que да ми pueda venir al гостува. show y para Вие ser- като para кажете, ser той mi ще го invitado. изпълни. Si usted lo dice, Perfecto, seguro que yo lo soy la cumplirá. primera que lo va a embullar a que venga. Аз съм първата, която ще го насърчи, за да Благодаря. дойде. Ако има снимки, нека ги погледнем, уважаеми колеги, за да ги коментираме. Para comentar. Нека коментираме снимките ви и Podemos comentar las вашите. fotos que vamos viendo. Sí, esa foto es con un vestido chino Това е снимка с една китайска рокля en el jardín de un gran amigo chef y director de arte cubano. в градината на един голям приятел, който е шеф и също така директор в изкуствата. Que hice para unas promociones, para unos trabajos cantando en Cuba. И беше по повод един мой ангажимент, свързан с пеене в Куба за една промоция. Отново е там. Печелили сте доста награди. Sí, Ha ganado muchos premios. 3 premios da, de в- canto lírico en Cuba. 3 награди на лирично пеене в Куба. Primer premio, segundo premio y tercer premio. En tres. Първа награда, втора награда и трета Значи, награда. ако говорим с езика на спорта, златен медал, сребърен медал и бронзов медал. Медалля de oro, medalla de plata y medalla de bronce. Así mismo. Тук Точно сте, така. тук сте като дете, да. Aquí está como una niña. No, todas las fotos fueron hace unos 8 meses. Всички más o снимки menos. са правени преди около 8 месеца горе-долу. Така ли? Sí. Извинявам се No тогава. puedo creerlo. Me disculpen. Мислех, че тук е осмокласничка Pensé que по aquí български. estaba en octavo grado, según Поздравления. Поздравления. Нека продължим с снимките. Преди 8 месеца, значи няма да питам от кога са. Entonces no voy a preguntar desde cuándo son. Какви са вашите мечти сега ¿Cuáles son sus за в sueños бъдеще, вашите планове? sus planes personales? Bueno, me gustaría poder seguir con mi carrera como Бих искала cantante да мога да lírica. продължа с моята кариера като лиричен певец. Si no pudiera ser el lírico y me dieran a escoger, quisiera hacer algo así como una Celine Dion, Mariah Carey, Whitney Houston. Ако не мога да продължа с моето пеене, с лиричното пеене, тогава, ако бих могла да избирам, бих избрала нещо като Селин Дион, Марая Кери, Уитни Хюстън. Аз ви благодаря, че дойдохте в Tonight with Кумбата и смятам, че те първа ще се виждаме, защото това, което правите, ще трябва да виждат всички. Дали Селин Дион, дали Марая Кери. По-важното е Сарай Диас, на която на вас искам да кажа добре дошла в България. Чувствайте се като у дома си. Muchísimas gracias por la invitación, Много encantada de благодаря за estar aquí. поканата. Изключително ми е приятно да съм тук. Y un placer conocer a una personalidad tan grande como usted. И за мен беше удоволствие да се запозная с една такава великолепна личност като вас. Благодаря, до нови срещи. Благодаря ви. Gracias, hasta los próximos encuentros.